Вземете си мекички за изпът. Остави ги, хулито. Синът ти е хлътнал до уши. А сякаш беше вчера, когато го дундурках. Пълтото топли ли, скъпа? Много, Поли. Много. Пожар! Пожар! Начо, къщата ти гори. Бързо, татко! Чечо и Анита са вътре! Къде са? Не знам! Стой тук, Ирене. Кой е вътре? Чечо и Анита! Къде са? Нищо не знам! Извикай, Кулио! Чечо! Анита! Къде са? Не знам. Анита! Чечо! Анита! Излизай, Ирене. Татко! Татко! Чечо! Тук съм сами това. Къде е Анита? Горе! Къде? Горе! Намери я, татко! Начо! Вземи го. Остана ли някой? Анита! Идвам и аз. Стой тук при него. Къде е Ирене? Не знам. Бързо, татко! Анита е горе! Горе! Ще я намери, спокойно. Ирене! Начо, Ирене! Къде е Анита? не мога да я намеря. Анита! Внимавай! Анита! Анита! Виж там. Анита! Обади се, дъще. Анита! Анита! Начо, няма я тук. Анита! Да се махаме, Начо. Татко! Анита! Татко! Татко! Анита! Татко! Анита, добре ли си? Да излизаме, Начо. Бързо! Внимавай! Хулио! Какво става? Още са вътре. Чечо! Чечо! Какво става? Полека, добре ли си, дъще? Да. Сигурна ли си, че не остана никой? Пази се! Дойде, отдръпнете се. Поли, помогни ми. Изтеглете се от тук. По-бързо елате, излизайте навън. Пази детето! Как си, дъще? Спокойно, сине. Добре. Спокойно, пожарникарите вече са тук. Господи, какъв ужас! Пазете се, направете път. Гледахте епизод от испанския сериен филм «Семейен лекар», представен от Евроком.